И здравейте хора, аз съм NexusBG. Днес ще снимаме Egg с моите приятели. Те са Пелнут, Келешет в YouTube, Джуолтерс Shadow 67, аз Разор. В YouTube се пише NexusBG, в MC-то се пише Разор и Golden Megan. Тя се казва момиче и тя се казва момиче. Тя се казва Мони и е много добра. Днеска ще снимаме малко Egg. Съм решил. Кога построихте до средата, бе? Баси, аз още айрон събирам. Добре, събирай и си взимай китове. Аз пък китове и си събирай също, бе. Това не за диаманти ли е, брат? А? Че и тук има и злато. Извинете за малкия лак. Просто... Ай, хора, знаете къде си намеря графиката, бе? Имам 6 Diamond. Брат, ние сме първите на това. Да. Да, вече имам 23 гол. Ходи, браво. Абе, те и ще бие. О, ес! Че са какъв цвет? А другите къде са, бе, брат? Те, Другите? Те още са такива тъпани, че... Ха. Имаме 12 такова дъма. Пускам това, дете дъма. Окей, бе, пускай го. Такова, ма, Гледай той колко е смотан, бате, само го погледни. Къде беше този тъшак, бе? Ай го е. Пашаци, пазете да таковете яйцето. Уете в техната база на бил колко злато има. Ето сега съм взел огъл, колко и много 5 диаманта и 10 колета. Те даже го апгрейдваме на втори ниво. Да. Diamond. Така. Си облечем кожената броня. Трябва да вземем обаче някаква храна, защото няма вкусно. Сега ми кажете, не съм ли сексъв? Аре, бре. Майка ти деба. Така. Че аз взема малко тули. Тули да влезе. Ето е такова чест. Седи, бе. Че Ако си. трябва да ти честно е, сега ще взема. Взех вече. Що е тук яйцето, бе? Девата шаците. Брат, дайте малко храна, бе. Брат, за получа. Не са, я виж уния брат оттам, виж. Виждам. Не, тогава го пресрещна, виж го, той идва. Но я да го пресрещна, той искаш. Като е педал. Айде, давай. Викаш, не сме сега да дойде вече. Не сме сега, виж какво малко. Сега ще дойде сигурно. Но го идва. Нека дойде. Само, че някой не метне храна, че не си взех. Брат, то некъв си геймър, само че... Стой. Аз пък го това. Чей бей. Сега не. Не, брат, това... Се помярваш. Естете ще ти обаче до базата да става гълда и това. И тъмно. Това ще го на... Не, фак! Не, бате, не! На майка ти в една работа, бе. Ти, баб. Мони има тук навънка, нещо, ако си умря навънка в чест има всичко да си купиш, ако искаш. Къде това, бе? Тук навънка има 100 чест на слава неща. Излиза да гледай тук брат и си вземе. Ще ми трябва, брат, сори. Окей, за това ги събирам, който време това ти има. Това нещо взе всичко. Че аз нали съм баровец. Скайп. Кой? Ето от нашите. Ха, И аз паднах. лошо. Те курволяци постоянно ме биеха. Какво ти кажа?
ако да искате го добавим. Кой? Ето, Абе, мани го, бе! накрая го напсуваме. Да, много интересно. Що бе? Да. Я века съм верижен. Брат, това айран се. Как те да го? Верижен. Брат, трябва да ходим да и такова от тези лайнари. Трябва да ходим да... Ма къде е по-точно яйцето, бе? От кой... Нашето ли? Къде е? Не, те... Примерно на някой от тези всичките. Его е, мене ме бутната операл. Джиджи. Сега ще доби всичко. Ми то стои чакали, брат, не забелязвам. То стои чакали на гюме. Некой ще му я апгрейдне това за диамантите, бе. Той е на второ ниво. А то колко трябва още се даде на трето? 20. Диаманта. Да. А къде е голдът тук, бе? Абе, я. Еба, то няма нищо. Ето 9 диаманта ще даде, то сега служи. Бе, то педерас, що в момента го прави това? Фу искаш, бе? Гео кафегей. Що го прави сега това? Бати лайнара. Си направи неговото. Ти, баб. Гледай го то как си го взима, бе. Гой се наруши ме загради да не му минавам. Ама аз ви казах нещо за твои яйце. Ма нашето как е точно от началото на това, техното е на пички си майчина. Чуят, ние сме почнали от тук. Ти някъде от друга да са почнали. По-верижно. Бич. Така, Охо, що неща си видех. Имам ще храна в тебе. Падай, бе. А така, само да ме казвате какво съм направил. Това го продължава да стреляш. Не стерилите го, бе. Nope. Не ме го надмине. Брат, те още малко ще ги бутнат. Така да си имам. Да ми видите, че съм богат. Васе, къде си? В някакви варижни. И така. Им диамантен меч. Аз съм зле, обаче ще снимам на клип специално за вас. На Survival PvP да видите какво ги правя. Така. Я оградете яйцето, бе, курве. Техното ли, бе? Да, от Ама от кой? По-точно. от жълтите. А другия сам падна. Опа! Мони, бегай, нещо идва някакъв верижен. Ето синя. Там, край. Ето, майката. Не, фак! Защо, бе? Защо точно на мене, бе? Господи, какво съм направил толкова, бе? Теба, майка. Май ще си стоя аз тука. Взели го това, бе. Не бихме го дали яйцето, чупи и всичко. Ма чупил ли го е, бе? Има 10. А кой е един... Леле... Не, свърни диамантите. Мерси. Върни ги да е. За какво си ти? Ще направя лък. Лък си направиш, за какво ти е лък? Не видяй, че при малко потнат единия. Да. То за... Колко ти трябваше един лък? 8. О, мерси. Айде, А стрели откъде си взимаш? пак от там последното само че. И са за гол. Аз взех 24 голд и 15. Некой стрели да ми даде. Вземи гол. Виж го, бе, гледай го, бе.